Здравейте хора, в следващия епизод в нашото Майнкрафт оцеляване. Тук в тази дупка в субсидия копая да открием айрон, да го щупим, защото нямам търпение. Тук и без това трябва да се разкопая, кирката почти ми е свършила. Между епизодите си копах. Извинявам се, че снимам така епизод след епизод, но ми се снима. Снимат ми се клипчета и снимам. Кажете ми дали искате така или да ги снимам всеки ден по един-два. Но това сега снимам по един и по два на ден, ама са почти един след друг. На мен така ми се струва, не знам. Сериозно ли сега нямам пръчки? Чакайте. Така. И така. Той не ми трябва. И айде. Да търси. Може и пък да откривам, не се знае. Тук няма да има нищо. И ще си продължим дупката. Само да видя на кой лева съм. Как се гледаше това? F3, да. 55 000! Това няма да си купаем. Няма място. Трябва да си направим един честрон. Не става така. Къде ще ни е той? Аз мисля на къщата на селото да изрежи да почнем ново в тази пещера. Нова къща да започне в пещера. Както направи Дидо. Пакта, ако вие го гледате Дидо, със сигурно знаете. Направи си къща в пещера. Ама къде да си направя честрума? Ето тук мисля пред пещерата да си направя честове. Уха, така става много по-бързо. Само че трябва да го схвана. Няма място. Чао, Габи.
Така. Тук мисля да направя така. Да е по-красивно. Така. Няма значение. Тук отгоре с дърво. Така. Насетих се с друга идея. От дървена брадва. Най-бавното нещо на света. Само че помниш. И така да ги направя. Тук ще го направя така. Между те няма да мога да сложа. Така, тук става. Много да бе и това. Сетих си друга идея. И така. Така. Така не става. Визита. Града. Тук си слагам тези работи. Дюрит. Тук е това гранит. Няма е това. Да, това е. И къвче струва си направих леле. Така. И забравихме един детайл. Това е много грозно. Така. Тук малко си удряме главата като слизаме.
копам малко тук. Ако стигнем 50 левел, приключим епизода, защото компютъра ми е слаб. И обработвам по 15 минутови клипове. Най-много 20. Добре, това ще за клипа. Надявам да ви е харесал. Ще се видим скоро. Чао!